посветен на деня на християнското семейство. Нека бъдат благословени в домовете ви, където вашите деца да растат в мир и любов. И нека този обикновен еврейски ден бъде най-красивия ден за вас, родители, защото ви обичаме. Колко мило, колко сладко е при мама и при татко. Те за нас е много трудят, те за нас е рано бурят. Щом очите си отворим, с кого ще да говорим? С нашата мама кротко мила, с зората подранила. И тетрадки и писалки, за дечицата си малко. Колко мило, колко сладко е при мама и при татко.
душа, не казва, идваш ми до гуша. Зато и аз най-обичам мама, зато и към моята майка чичам. Къде ли водят пътищата чудни, когато си едва дете и за детето грежат се те? Гледат го всякаше цвете в саксия, всичко поднасят му тенната псия. Слага му баба в устенца да длава, таткото, млякото, супата, мама. Гледат го всичките, обич голяма. Мими се мръщи, потропва пищи. Супа не искам, разбираш ли ти? Аз бях тук. Мама, Мими, що искаш? Кажи ми. Искам бисквити, ама шоколадови, сладки, каквито ни дадоха Владови. Мама, иди ми впит и иди донеси ти. Татко излиза набързо по риза, носи кутия с бисквити, обаче не е тъкмо тия и Мимито плаче. Тези неща, направете ми крем. Крем ли? Щом искаш и крем ще дадем. Мажа, изтича яйца ми купи. Мама, но Мими сега потърпи. Мими се плези, но радват се те. Мими разглезено, чето расте. Вкъщи случайно те днеска сама, ало без работа Мими се мае. Скални обувки лижна чаршафа, гладна тя, но жалече и шкафа. Как ще се мъчи яйца да вари, хляб да нареже е трудно дори. Но се усмихва щастливият миг. Баба се връща, тя среща е свик. Бабо, къде си? Обяда как ще приготвя сама? Баба слугува, а Мими яде. Бабо, водица. И тя и даде. Връща се мама, тревога голяма. Мамо, копчето я ми заши. Бръсвай ми панделка и ме свиши. Идва и татко, нарежда му кратко. Хайде, обувките ми почисти. Иначе, татко, защо ми си ти? Тъй си минават години наред, сякаш саксият, стават каплинките нейни вещи. Искам на кино да ида. Иди! Искам в прическа да бъда. Вади! Лято желая да съм на море. Щом настояваш, тогава добре. Мими израсна девойка прекрасна, нежна, кокетна, добре издокарна. Само че с работа всякаква скарана. Моля те, Мими, ела помогни ми. Ето слезни в мазето за конфитюр. Как ще отида в мазе с маникюр? Слушай, момиче, хвани се за работа. Нека за работа хване се бабата. Ех, че отмяна отгледаха те, всяка в саксията плеве расте. Дайте на Мими кина развлечения, но не е мъчете стручи учено. Мими с труда ме желая приятелства, пред потърсете за нейно сиятелство. Виж какво намерих. Я да видя. Виж какъв си бил. Красив, млад, хубав. О, години, години. Баба ми е фаталната жена,
баща. От миналата нейна същност плочата стара най-няма край. Луда нощ връща се пак, танци, флирт, потъпващия брак. И ръководът се върти, и разумелите мечти, и тя живее още новата в своя свят. Може би неразумна е била, може би не се малко тралала. Не иска тя да страда, дори от мен не се по-млада, просто жена на всички времена. Тюри, тюри, ти ми дава ти-ти-ти-ти-ти-ти-да. Шибиди-ди-ти-ти-ла, шибиди-ти-ти-ти-я, шибиди-ти-ти-ти. Луда нощ връща се пак, танци, флирт, потъпващия враг. И ръководът се върти, и разумелите мечти, и тя живее още новата в своя свят. Може би неразумна е била,